Здравейте, уважаеми зрители на ТВ1. Както всеки вторник, вие сте със спортното предаване на телевизията в рамките на около 60 минути. Ще обсъдим най-интересните, най-вече футболни теми от последната седмица. Разбира се, ще говорим за мачовете от кръга, които този път бяха доста интересни. Получиха се и малко по-изненадващи резултати някъде, разбира се. Ще започвам обаче нещата с едно събитие, което се проведе преди кръга. Мисля, че четвъртък, ако не се лъжа, беше. Васил Колев е мой гост. Василколев.com. Така. Точно така. Трябва да те представя, да знаят и зрителите къде все пак да влизат, ако искат да четат твоите материали. Ти беше част от общото събрание на Левски преди няколко дни, точно преди уикенда. Да. Така, интересно е отвътре да разкажеш какво точно се случи, какви бяха най-интересните новини. Разбира се, една беше изкарана новината по медиите, за това, че Мило Борисов вече, нали, е и в надзорния съвет на сините, но съм сигурен, че има и други неща, които са станали на това общо събрание. И заслужават сините фенове да ги чуят. Да, ами... Аз ще започна от там, първо с добър вечер, нали? Ще започна от там, че ако преди 10 години някой ми беше казал, че след 10 години ще има 1500 акционери, които ще могат да участват в работата на общо събрание и ще се стигне до този модел, при който все пак имат някакъв глас, не като тежест на броя притежавани акции и решенията, които могат да се вземат, но като хора, които могат да изкажат мнение по всичките въпроси на дневния ред по регламент, който е заложен в закона, и се гласува, разбира се, на общо събрание вече като конкретни детайли, това нямаше да го повярвам. Да не говорим за ролята на миноритарен акционер, която в Купум има, нали, сдружението на феновете, като естествен продължител на идеята на тръста, която почнахме по това време, с всичките права, които за първи път бяха демонстрирани, защото до сега всичко беше интервюта, приказки и така нататък, но за първи път имаше покана за свикване на общо събрание, която клуба предпочете да съчетая, по моята версия, разбира се, с редовното такова, за да не се стига до напрежение между акционерите, каквото винаги излиза на показ и не прави добро впечатление. Правя веднага аналогия с Челси, нали, което е много зрелищно. Две групи милиардери искат да се да изкупуват вземат един друг. Но е... Четах, че малко саудитците ще вземат нещата. Не, те са трета вече страна, нали, на... Да, но май те ще излезнат на първо място, като ами, гледам. Може, но е факт, ето, че там се случват неща, като да ходят заедно на събрание на общата лига, т.е. да ходят по-отделно, независимо, че представляват един клуб. И журналистите казват, ама чакай, те не само отидат по-отделно, но и си тръгват по-отделно, което е още по-шокиращо, да, защото вътре би трябвало да са заедно, нали, като представители на Челси. До тук обаче с отклонението, специално този форум беше много различен от всички останали. Естествено, винаги има така по-напрегнати реплики на база на това, което се случва. И този път аз даже бях решил да се въздържам от каквито и да изказвания, но просто в един момент не издържах, ще споделя, нали, защо. Те бяха двете теми, едната така позитивна, едната ми се поиска, нали, нещо да покажа как се участва всъщност, затова ще го споделя на общо събрание. Тоест, какво може да направи един обикновен фен, чието глас няма да реши кой да бъде шеф на надзорния съвет. Със сигурност, да. То беше при избора на ето човека, който виждаме на екрана, Мило Борисов, и на практика новия надзорен съвет. Има така традиция, имаше да се представят по няколко думи, да кажат какво що, нали, очакват. Подкани ги и Пепи Ганев, бившият член на надзора, като даже отправи въпрос към Мило Борисов, дали е в... не се притеснява, че се намира в конфликт на интереси, защото от една страна е собственик на генералния спонсор, от друга е от другата страна, където преговаря с генералния, е от шефовете на... Да преговаря с спонсор. С себе си, да, да, да. И не последва реакция, нали, това беше преди самото гласуване, защото бързаха да изтикат сякаш това гласуване, нали, даже те имената не се споменаха, бе, там раздадени са материали, сякаш то излезе името,
на Мило Борисов излезе ден по-рано и през разните там тролски канали. Макар че чисто на теория то трябва... Аз го четах още предната вечер. То го има. Не, всеки акционер може да се запознае, там има по закон, вероятно се намира в клуба, но никой не ходи. Това е истината. И нали, не последва реакция. Аз станах преди, нали, тръгна да се гласува, но поисках и аз да подканя за същото, да се просто да се представят най-нормалното, защото в крайна сметка има малките акционери, те са фенове. Те искат да чуят какво ще става с Левски. Ето се казва, айде тук тази година се борим ли за първото място? Ще има ли стадион? Да, това ще говорим. Това е далечна тема, но спечелихме ли тоя матч с НАП, ще го спечелим ли? Нали, нещо да чуят окуражаващо. Най-малкото. Всеки е казал, ще работа с пълни сили, там стандартните клишета да избълват никой. Мина гласуването и тогава по регламент имаш право да, ако дадеш отрицателен вот, т.е. си против, макар че пак казвам няма да го реши, имаш право да обясниш този си вот. Съответно, аз при това положение, нали, ако се бяха представили, щях да гласувам за, защото не виждам причина, нали, да, освен ако нещо скандално нямаше покрай този конфликт на интереси, нещо казва, бе, какво от това, нали, или нещо от този тип, нали, смисъл арогантно и дразнещо. Но при това положение абсолютно задължителен е отрицателния вот. И това, за съжаление, беше и там, където един от... Може би имаше най-много гласове против, според мене, на трупа. Точно при тая точка от всичките точки, нали? И обясни Пепи Ганев, пак така той първи обясни вота. След това, нали, аз попитаха, бе, хора, дайте малко уважение, нали, към те, защото се обръща се, когато трябва спасяваш Левски, да изкупуваш акции по 5 лева, да не знам си, нали, обръща се, като кажеш, дайте пари, дайте, дайте за фанелки, дайте за билети, дайте за карти, дайте за кампании. И това е години наред. И хората отговориха. Факт е, че се намира в тази зала, отговориха. И дете се казва, ясно, че стратегическите въпроси ще ги решавате до голяма степен вие, нали, освен където не се пристъпва закона в вид на интереса на малките акционери, айде да кажем на миноритарния акционер, каквото му дава закона. То не е толкова много, но не е и малко. Обаче все пак, нали, да има някакво уважение. И тогава стана Мило Борисов и каза няколко думи. Може би му стана неудобно. Едва ли от мене, може би от все пак от неговия предшественик в управителния, в надзорния съвет. Каза няколко думи. Сега аз там даже не искам да ги коментирам, но те имат две неща, защото там или има лъжа, или има некомпетентност. То звучи много скандално сега това, което го казвам. Но той казва така, надзорния съвет само наблюдава и контролира работата и така нататък. Това не е така. Надзорния съвет трябва да ратифицира решения, свързани с делки над определена граница. А договора с спонсора в сегашните му параметри, защото той, даже той е с спонсор от Зрънчо, примерно, нали, ще надхвърля най-вероятно тези параметри, при които управителният съвет може сам да се разпорежда. Да, трябва тоест, да мине и през надзорния. Да, т.е. хипотезата, че Мил Борисов ще се яви от едната страна, преговаря с самия себе си, защото там описаха едни... Нали, оставам другите... Там представителства, че, които ги споделиха после и на пресконференцията, за моя огромна изненада, защото едно е на общото събрание, едно е на пресконференцията за отношенията, които са имали хора от управителния съвет. Те на практика чика-чик казаха, бе, до един момент, докато имаше договор за управление, ние не взимахме пари, защото това по закон трябва за годината, която отчиташ, да се декларира дали си на заплата или не, ако си в управленски орган. И, нали, декорираха 0 лева, обаче по същото време имат консултантски договор с Паунсбет. Консултират за нещо си. В мига, в който се слага край на този договор, който да не забравяме, това трябва да се припомне винаги, но това беше нещото, което уби златната кокошка на Левски в лицето на Мари Стоилов, защото това е причината да не е. После се оказа, че той вече бил изпълнил там някакво предназначение и такова, и го махнахме, но ако беше махнат по-навреме, сега без да правя паралели между сегашния отбор, тъй като страшно симпатизирам на работата на сегашния тренер, на това, което прави отбора, но съм сигурен, че като качество на работата на база основата на онзи отбор ще се надгражда, само с, особено ако стигне тия финансови параметри, които са тройни, може би, спрямо това, което е било, нали, тогава, като заплати на играчите. Да, доста оптимистично така изглежда положението по тези финанси, които чух точно на така пресконференция. Да, да, точно така. И реално
Другото, което, ако Мило Борисов не знае, той се поставя в ситуация, да кажем, от своя юридически екип, едва ли той е чел устава на Левски, би трябвало някой се нещо да го е запознал, защото помниш случая с бутонките в музея на Боримиров, го поставиха човека в небрано лозе, обяснява тук как е ритнал срещу Гърция, нали? И след един час му се смеят в социалните мрежи, защото, нали, бе, там фанали човек го в някаква готина кауза, нали, за нещо, обаче така не го казали. Той наистина дава пари, накрая върху него излезе нещата. Вместо да е позитивна, то стара антиреклама. Ама то е същото тук, защото можеше някой да му подскаже, че абе, чакай, сега има това и това, нали, има, защото той ще го види в работата. Той при всички случаи трябва да подписва такива протоколи, ще има такива сделки. Най-малко дори трансферите. Дори трансферите трябва като за да похарчи Левски пари, да кажем, за която и да е комисионна за игра, ще тя надхвърля според мен тези от, нали, това, което се обяви, тези параметри, така че той ще влезе. И пак ще излезе в едно неудобно положение, защото за мен е сега миноритарният акционер незабавно трябва да свика общо събрание ново, като една от точките е точно тази. Оставка на този надзорен съвет и избиране на нов. Нали, защото има конфликт на интереси. Или най-малкото трябва да го обяснат този конфликт. Нали, смисъл да го преизберат, пак и да, дет се казва, да, ама те, че ще го изберат, е ясно. Ама трябва да се обяснат и този път може да не са 200, може са 500 човека да дойдат, да чуят, да зададат въпроси. Защото всеки един акционер, дори с един дял, може да зададе въпрос преди гласуването. Няма, не да. Са казали първите 100 или първите 3-ма или в рамките на един час, ми може да е 12 часа, като, нали, в Ватикана, като папата избират, нали, чакат бял пушек. Да. То няма... Вот обаче, защо го казвам всичко? Значи, дори да се постигне тази уникална за България, нали, система не е малко. Хората това го подценяват страшно, но това са едни вече 10 годишни усилия на натиск, защото те казват, абе, тук напрягате ги това, онова, напрягате ги, обаче това прави Левски по-добър. Дори и по този начин, по който функционира. И в крайна сметка, отговаряйки на тези въпроси, които само 5 години по-рано имаше подобни въпроси. Нали, примерно, що плащате за кат на Насиро Мохамед и Тити Пазов хвърляше пяна, сочеше там, нали, като че ли не знам какво. А тогава хората събираха за тия глоби. Да, после може би си ги плати Насиро. Обаче да минеш този път за 5 години и да си спокоен и това да не предизвиква някаква кой знае каква драма, толкова цифри да изнесеш, да обясниш нещата, това е чудесно. И да стане конструктивно, защото се успокоиха накрая. Нали? Смисъл, от абе, ти вярваш ли ми или не ми вярваш, защото Краус горе-долу така, бе, вие вярвате ли на Боримиров? Не, бе, ние няма причини да се вярва, защото прямо пък Боримиров е бил част от всички ръководства, които заклеймяваме. И то е малко шизофренично. Хем, нали, огромно доверие, хем даже беше и със собственик на, нали, на акциите. Еми, не може хем, нали, да заклеймяваш един период, който дал наследство, и в същия момент да въздигаш, нали, да... Той е много странна ситуация. Така че от такава гледна точка е много добро и тук хората не бива да бъркат, защото то не е един вид, нали, разбраха посланието като, абе, тук е един мир, хармония и така нататък. Не е мир и хармония. Това е една малка стъпка към по-големи стъпки, ако могат да се направят. Сега тук, нали, моето тълкование е, че Сираков имаше голям шанс. Просто е така, дадоха му е както гибона 86-та есента на празна врата, нали, там, срещу Черноморец, като 5 гола, нали, вкара и така се оглеждаше да го намери, като ете съм запомнил. Обаче го нямаше на гол линията. Аз това и написах така като първа аналогия, нали, по ирония на съдбата, това се сетих, като гледах, нали, стадион, викам, един път съм бил за тази врата и това беше тогава. Чай, че тук дават един човек как се загашва непрекъсто и погледнах да не съм аз, нали? Еми, това са кадрите. Се притесних леко. Да. Та имаше, според мен, можеше да каже, бе, тук така и така, напрегна се, успешен. Защото, пото да си говориме, Сираков и Стоилов бяха много успешен дует. Нали? Той е легендарен. И колкото е хубаво, че той е бил някоя част от историята на Левски в дует, донесъл е най-големите резултати през 21 век в дует, нали, на две позиции. Така и голямата трагедия на Левски през 21 век, най-голямата, защото това не са дълговете, това е огромно разделение между публиката, което няма как, то е схизма. Нали, аз я наричам схизма, защото това са двете най-големи фигури в историята на този век на Левски. И те повличат твърда аудитория след себе си, която вижда истината по един или друг начин. И според мен Сираков имаше така, обаче той просто не знам и защо го направи това нещо. Пак имаше едно остро изказване на пресконференцията, когато не предадоха точно, нали, колегите
това, което се е случило вънка, нали? Защото един вид, абе, те, ние тук беше всичко мирно, па те излезли вънка, нещо казали. Това са различни неща. Това е дълъг. Да. Докато се стигне до лелеяното изчезване на плаката Сираков вън, много време ще мине, според мен. В смисъл, и то не е свързано с някакви приказки на общо събрание, а с конкретни действия. Както, пре, нали, да. По-голям оптимист ли си след това общо събрание за Левски? И да, и не. И ще кажа защо. Значи цифрите са добри. Това, което още е... Тук сега ще кажа една тема, която си заслужава да се продължава и продължава. Защото от една страна това, което се случи на общо събрание, не е нещо специално. УЕФА има много конкретни разпореждания, които са отразени и в наредбата на БФС за първенството. А то е, че до началото на лицензионния период, то е там примерно 1 април до 31 март, нали, изтича, да, а така да, всеки един клуб, който кандидатства за професионален лиценз, нали, в А-група, трябва да публикува на своя сайт, забележи, или на сайта на БФС, своя годишен финансов отчет, на база на който, нали, то е един от критериите да се... Да, не знам дали се е случило някога. Ами не, оказва се, че се е случило, значи, защото къде, много... В някои графинета никой не влиза. Не, ето, ако си направиш труда, всеки един от зрителите може да си направи този труд, годишен финансов отчет или ГФО, изписва името. И ще види, много отчети ще излязат. Има такива, които не може да ги намериш никъде. Прио на Ботев Пъв не можах да го намера. Или той може би го има на адрес, който е невидим. Точно, да кажем, да, само за служебни цели. Да, точно, да. Ама да. То това не е целта, нали? Смисъл, защото той трябва да е, според мен, да откриваем. Нали? Тук въпросът е вече да има натиски на журналистите да питат, абе, айде, на нивата в Пазарджик дадохте там да се оправят. Ама айде сега, Гонзо, дай да видим къде са им отчетите. Защото това разбива много митове. Например, аз си мислех, че ЦСКА 48 дава по-големи заплати от Левски на, нали, на, през 2023-та. Не е така. Обратното е. Нали, смисъл, Левски дава, минал ги е като заплати, може би са били, отсъдейки от цифрите, които чух спрямо 2022, много вероятно е тогава през 2022, когато работеше Стоилов, да не е бил Левски преди Ботев Пловдив, сега там са неофициални още, нали, там кръжат едни такива, нали, цифри, но доколкото разбирам и там не са така нещата, смисъл, не, целият бюджет не е равностоен на тоя на Левски. Но това, което видях тогава от бюджета, да кажем, на ЦСКА София, който заплатите са двойни на тея на Левски. Нали, 8 милиона спрямо, т.е. 7 милиона спрямо 15, да кажем, 14-15. Да. На Лудогорец са 30 и няколко, но бюджета на Левски беше 20 милиона, 17-18, айде кажи, за 2023-та срещу около 30, нали. И сега виж колко е проста сметката. Казваш така, защото бюджет е тия пари, които постъпват и се похарчат за НАП или за каквото ще да е. Слагаш едни 20 милиона, които Левски взе в рамките на... Година. 2024-та. Еми да, от зимата, да, до сега, нали, горе-долу са, те толкова и казаха, че са всъщност. Да, да, то. А, така, слагаш там, нали, разните кампании и така нататък. И аз писах един материал тогава по темата, че всъщност Левски от 2024-та ще изравни бюджета на ЦСКА. Значи той е още до август месец, Левски има вече 25 милиона приходи, направени до момента. Нали, прогнозата е, че до декември, каза и Борислав Георгиев на пресконференцията, ще има 33. Тоест Левски 2,24 е над бюджета на ЦСКА от 2,23. Сега, тук естествено ЦСКА обаче също върви нагоре. Да. Нали, сега стадиона не знам дали е почнало нещо там, защото и това, нали, по някакъв... Не, всъщност не знам стадиона дали се отчита, защото мисля, че по различен... Там също съм неподготвен, да, предпочитам да не се изказвам, но направиха доста пари, хвърлиха за играчи и за заплати сега в последните месеци и мисля, че също са скочили напред, но според мен Левски скъсява дистанцията, нали, генерално. Сега Левски има много по-големи приходи от търговия с билети. Билети за мачове, да, нали, общо това включва и картите. И разбира се, с фен артикули. Да, те, да, са типа около 4 милиона, което е много, нали, това са 8 милиона от двете, нали, такъв куп няма в България, нали, който може да направи. Даже който може да направи такова нещо, не, който е правил. Така че ето това е, нали, цифрите звучат добре. Обаче, аз се още се въздържам от крайни оценки за финансите, това, което ме пита. Защото искам да седна с Молива. Както когато бяхме в управата, в едни такива малко пещерни времена, първобитни, нали,
когато Левски наистина се спасяваше, защото се спасяваше до последния момент, включително в сезона, в който взеха лиценза на ЦСКА. И както взеха на ЦСКА, се видя, значи тяха вземат и на Левски. Едни 200 000 лева се платиха в последния ден от сезона с невиждан натиск върху Батков. Който каже, никой няма ни извади нас, как? Той така, нали, обаче, и Томов заем, така го мислиш. Зе заем. Така че ако имало спасение един ден, в който Левски наистина е висял на косъм, тогава си отиваха двата отбора ръка за ръка в В груп. Защото никой не осъзнаваше последствията. Сега се подписвам с две ръце, че ще направят ново първенство за 18-ти път. Значи това е невъзможно. Тия два отбора, ако ги извадиш, особено Левски, нали, защото и, пак са има нюанси нали, в значението на двата отбора, чисто финансово за първенството, ти се подписвам с две ръце, че няма как да стане. Нали? Първенство вече при тея телевизии... ЦСКА първенство няма как да стане. Не може. Да, видяха, значи това беше експеримент, затова се направи. Даже то не е експеримент. То се видя, то в В-група се гледаше повече от А-група. Ма разбира се, значи аз даже... Те дори и Левски, че в А-групата, като играят с Берон, им има интерес или с Пири, не, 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 Левски е сам по себе си. Вярвай ми, аз това, окей, което... Но като нямаш го дразнител, няма дерби, няма... Ти какво даваш? Абе, виж, аз, знаеш, това е много така, значи той Левски, дори Левски след себе си води странен интерес към други неща. Ето сега ти давам пример. Знаеш ли, че примерно, ето това могат ти го потвърдат колеги от сайтове, които правят метрика на това, което пишат, нали, от големите. Значи материал за Гьостепе се чете повече от материал за Ливърпул. Само това ти казвам и приключвам. Нали, значи, Гьостепе ние сме правили... На времето още, когато съм работил в други телевизии, съм коментирал матчове. Български матч се гледа в пъти повече, когато играят Левски и ЦСКА, сравнен с английски матч. Независимо кой е английския матч. Левски, да, и ЦСКА го бият с лекота. О, не, не, не. Ама Левски със всеки един свой матч най-безинтересния бие... Не бие, може би е о класико, финал в Шампионска лига, да, на Световно европейско, е такива неща, които са топ събития, да, за света. Това са неща, които са ясни. Да, но при това положение ти се подписвам с две ръце, че няма, айде сега вече с тия, нали, хазартни компании там и тия телевизионни реклами, може би е малко по, как да кажа, различни са интереси, докато тая работа някак си не се установи и не се може би възстанови, защото виждам, тук в Бистрица се състояха такива, не знам дали обърна внимание, имаше скрита реклама. Аз не знам НАП как не е сезиран, нали, смисъл. И те се сезират когато си искат. Това те изглеждаха като билборди, така, ама се местеха место таблото на... Това е, нали, скандал. Да, да, и скандал. И това го видяха маса зрители, нали, защото то беше комично. Нали, на... Да, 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 така е. Така, но няма държава, смисъл, за тия неща. Нали. Абсолютно, ние ако тръгнаме, тук трябва до сутринта си говорим за тази тема. Така, връщам върху Левски. И докато не седнем като в пещерните времена и да видим бюджета, тогава е така, приходи, еди, какво си. Не мога да кажа, защото виж, Левски е като ламя, като дракон, който наистина почваш да го храниш. Дигат се заплати, дигат се, нали, продажби, всичко, нали, ето матч дей се прави днеска, стартират подкаст, нали, не знам си какво е така, разходи много. Обаче се питам аз, ясни са спонсора, който е 8 милиона годишно и още 8 милиона годишно, идват от билети. Да, които са така сигурни. Айде, нека да има растеж още с 1 милион да дигнат. Макар че тук също има някаква граница. Нали, колкото е, защото трябва или много да дигнеш цените на билетите, или, нали, или някакви чудеса да се случат. Нали. Още да е 1-2 милиона. И това са 16-18. Обаче ти ако си почнал да правиш разходи от 25 и нямаш... Тоест Левски трябва да прави трансфери. Трябва да прави поне за 5 милиона трансфери. Нали, и някакси, което ето тук не съм много голям оптимист, макар че последните два кръга, честно да ти кажа, оптимизма ми премина така, се изкачи, нали, по скалата към положителното, защото, нали, казвам го откровено, по моите критерии, доста така високи за нивото, което трябва да има Левски, видях един играч, който за мен е отлично попадение и сега го показва. Просто явно при този тренер му намери поста, това е Евертон Бала. Който се чуехте май месец как да го махнете. Може точно, да. Само това, аз даже, значи, той е много майтап. Аз, тъй като в момента, ако ми позволиш, не е така реклама, даже по-скоро е така да се похваля с нещо, добре, което горе се знае, че с Искренов впишеме неговата биография, да, която трябва да излезе. Да. Кога и, трябва да излезе? Ами, края на годината, надявам се, ще това винаги е много условно, защото има извън писането процеси, нали, други. Но, така, но декември сигурно ще. Но въпросът е, че така един, той ми е абсолютно любимия футболист за всички, нали, времена. И,
И така много приятно ми беше да си дискутираме. Винаги сядаме на кафенцето, така всеки ден си работехме, разказваше нещо и си говориме, разбира се, за Левски. Беше тук няколко месеца и той каза: Евертон Бала, да знаеш той. Викам: Гиви, сега ме стига, моля ти се, виж, не мога да отлепи, да не знае къде е на терен. Вика: аз ти казвам, бех на, нали, на, иде на една-две тренировки и вика: той има качества, вика, футболът и твърда, че го разбира, мога да разпозна добрия футболист. И е го сега, нали, няколко месеца по-късно, когато истината е, че Генчев му намери поста, те ти кажа, че той е конвертируем в... ако е собственост на Левски, защото аз сега, ако Левски не го представи в следващия седмици, месец, там не плати каквото иска той клуб, да ти кажа, много вероятно е да го изпуснем. И то не толкова, че ще се намери друг да плати повече, ако Левски има опцията, колкото ако някому даде двойна заплата на предложеното от Левски, не съм убеден, че той ще демонстрира, нали, тая лоялност, която, да кажем, има при Цунами. Нали, така че от това зависи. Има, намират се такива играчи. Генчев също, правих интервю с него, каза за десетократна оферта на някой. Сега това може да е, почвам да гадая вече от привлечените. Така Сангаре, нали, прилича да отговаря на описанието, нали, от тези, които са от, при него, да кажем, да е дошъл за някакви ниски пари. Сега смисъл, да... от душите при Генчев. Еми да, казва от играчите, лятото, които привлякохме, защото Евертон Бала не е привлечен от него, не е, дори Майкон не е привлечен от него. Те бяха зимата, аз даже бях на лагеря. Евертон Бала дойде зимата. Може би да, може би Сангаре е най-близо до това описание. Изключвам тези по-старите играчи, тип, нали, Алекс Колев, нали, врата, няма кой просто Алекс да е. Алекс Колев няма как да е. Да, така че... Съложение към момчето, има и години, има и всичко. Да, иначе добър футболист за този отбор, нали, той няма, който и ден няма претенции към този отбор, не мога да има това, което прави в момента. Но говорим за ниво, нали, конвертируване, където да отиде да играе, защото аз даже го сравнявам, то звучи кощунствено, за мен е по-добър футболист от Уелтън. Първо, имат различни качества, а Уелтън видяхме за какви пари беше продаден, но има едно нещо друго, което поне аз забелязвам при Уелтън. Уелтън да изиграе, да кажем, от 15 мача, 12 да направи на топ ниво, чисто кондиционно, нали, така. Той има мачове, буквално, в които си почиваше и го нямаше на терена, защото и това забравяме. Имаше много неуспешни мачове. Безспорно, страшно ефектен футболист, защото взима топката, ето той прилича на, нали, на Гибона, на Гаринча, тръгва, минава един-двама, има демара, скорост, нали, забавлява публиката, има традиция такава в Левски, затова хората го харесват. Но да ти кажа, този с удар, изпълнение на статични положения, на два поста се представи добре, ония ден направи един финт на той, какъв беше, Симеонов ли от Славия, не разбра. Просто не разбра. Аз те Славия още не мога ги научи. Извинявам се към всички фенове на Славия, но... Ама това беше, да ти кажа, за тях трябва да кажем това нещо. Беше момента на първенството, бразилски финт, ама от тези, които ги дават, нали, ги въртат на заставки в YouTube до откат. След което две крачки, удар, който беше градали над градата ми. Да, а така, значи, трябва да ти кажа, че такова изпълнение от ниво топ лигите в това. И той показва. И ето има, не е като да няма конвертируеми футболисти, намират се, създава, но при Левски ще стане задължително. Все още не мога да кажа, но Левски при всички случаи, ако 2024-та има 33 милиона направи приходи, 2025-та, която започва след няколко месеца, ще трябва да гони като цел от 25 нагоре служиш, ще трябва да плащат пак някакъв НАП. Заплатите може би са пораснали, трябва 27. Да, но тук не трябва да забравяме, че Левски не играе и в Европа тази година. Където да, евентуално и много вероятно ще играе през следващата година. Точно така. А там прихода вече може да е съвсем различен. Дори без влизане в групите пак взимаш немалко пари. Точно така. Точно. Значи това е алтернативата, е да правиш отбор, с който да влезеш. Защото аз друго, ето, говори се за Сонко. Нали, трансфера как, ама ще избяга без пари. Аз ти казвам, че Левски какво се оказа, взел е около 1 милион лева от Сонко. 1 милион лева Левски щеше да изкара, ако се беше класирал в европейския турнири. Според мен трансфера на Сонко ни костваше и това, което се случваше в защитата, ни костваше класирането миналата година и точките, които ни трябваха. Не забрави това, че Айнтрахт, каквото и да е, Сонко сам не мога да ги бие. Не ме разбра, не е Айнтрахт. Не е Айнтрахт. В първенството да сме в квалификация. Защото ти имаш билет. За групова фаза, Не, за класиране в евротурнирите, в тройката, примерно, или там, нали, както беше по такова, или спечелване на купата. Един играч
Нали, включително аз ти казвам друго. Значи ти подсилваш пряк конкурент. Сега не искам да се изхвърлям, защото там вече имаше фактора треньор, се оказа фатален за Левски, според мен, при всичките там. Нали. Той продължи да е твърдоглав Сираков с това, че бил фантастичен треньор. Повтори го и на общо събрание. Само дето не разбрахме, обаче, като е фантастичен, що не му предложи договора, трябва да го уволни и след това взе да обясняваш, че е фантастичен и да го награждаваш. В смисъл, единствената оценка за фантастичната работа е нов договор, който трябваше да го има. Той беше да тръгнал да му го даде и то за една седмица обърнаха нещата. Защо не му го даде? И ви от кой паднах тогава? От ЦСКА той продължава да смята. Значи той е убеден, но въпреки всичко го уволнява. Е, как застана зад гърба на Стоилов? Точно двете загуби от ЦСКА за две седмици. Които... Добре, нека да са, ама тогава спираш и казваш, абе така. И шансовете на Левски, нали, той беше, нали, целта все пак беше класиране в еврото. Родините видя, че това не се случва и няма да се случи. Е, добре, де, обаче, виж какво, имаше спрямо тогавашните стандарти провал и със Стоилов, нали. Да кажем, отпадането от БВРН, обаче застанали зад него. Имаше загуба от целия, обаче влезе в... Значи, ето го тук, човека с футболната експертиза, трябва да видиш в трудния момент да застане зад гърба на някой. Защото аз по тая логика това си мисля. Сега не чуваме още оценки за Генчев. Там е тишина, там няма фантастичен. Макар, че трябва да ти кажа, че при Генчев Левски е съвсем различен отбор. Даже дори като на ментално ниво, което не е без никакво значение, защото виж той колко упорито, те не го взимат на хихикат се всички и викат, абе, тук това онова, ма каква титула, така той говори убедено, ама той има футболни аргументи за това, които поне 5-6 неща може да изброиш, които са статистика и показатели. Левски има разнообразни начини да печели мачовете си, например. Нали, вижда статични положения. При тия 21 гола, колко от тях са статични? 6 с глава. Колко от тях имаме? 6 с глава. Е, с глава. 9 различни... Дигнаха създавата централна паната. 9 различни футболисти са вкарали за Левски. 9 отбора ги броих в А група, имат 9 гола и по-малко. Включително ЦСКА София. А тук има 9 гол майстора, не гола. Нали, така че Левски има много статичните положения. Аз искам друго да ти кажа. Ето, ти казваш, те... Левски обаче до момента в тези кръгове с кой игра? Е, с кой игра? С Лудогорец. Лудогорец, окей, но там загуби. Ама загуби, ама ви сега, загуби в последните 5 минути. Имаш те първа матч с Черноморец, Ботев, Пловдив, с ЦСКА, които са, нали, ЦСКА спор за класирането, но въпреки това е тежък дерби. Мина с Спартак, Варна, мина с ЦСКА, София, с тези отбори, които имат ЦСКА някакво ниво. ЦСКА 48. Чакай, че аз не мога да оправя колко ЦСКА-та са, нали. Ама не, защо? Чакай, това е, виж, аз разсъждавам, аз ще ти кажа как разсъждавам. Всичко може да се съпостави фактологически. ЦСКА 48 е участник в европейски турнири. За сигурност. Но, продължавам нататъка. Имаха матч с отбор от средно ниво горе-долу като Пафос. Пафос не ги разкри по този начин, по който Левски ги разкрива. Там не влезнаха, там не, дума, можеше не да отидат на двуцифрен резултат в Кипър. Не, ама в Кипър, ама пак, след минутата. Но пък можеха да се класират за 10 секунди. Домакин, защото и там играеш Бистрица на някакъв стадион, който не е ясно, що въобще има отбор, който в А група провежда мачове там, нали, на тази срамна история. Стадионите, колко е, Коматево ли? Коматево, нали, там, но това е друг въпрос, но и там е неудобно, нали, Левски не се чувства, няма я тази. Те имаха лоша традиция с този отбор последно време. И не само, Левски е в ситуация, в която, друго ти казвам, която не е в нито един матч от първенството, защото няма стадион, не, може би Коматево, където Крумовград игра, отговаря на това нещо, където Левски да не се чувства по този начин, Левски е домакин почти навсякъде. Нали, като много забележима публика. Много при всичките ограничения, които се налагат, нали, на такова. И там изведнъж някакви там 100-200 човека, някъде в 80-та глуха. Лудогорец изведнъж решиха да не нямат ограничения. Да, те ето правят бизнес. Но... Интересно ми е пролета, ако Лудогорец и Левски се борят малко преди края за титлата, има важ в Разград, дали пак ще пуснат публиката. Много ми е интересен този факт. С оглед добрите отношения, ви сега. Ако се решава, вече нещата стават съвсем различни. Айде, че тръгахме тази тема. Ма не, казваш отборите Лудогорец. Не, това е в подкрепа на моята теза. Окей, ще видим още матчове. Ама аз да те питам друго. Ами другия конкурент Лудогорец, който не само няма, нали, защото и той престои, той игра домакинства с Левски и с ЦСКА София. Да, нали, те първа има да играе. С Черноморе май е домакинство беше. Той пък трудните... Да, ето има отбори, където ти ЦСКА 48 не подценява как ще играе срещу тях. Ботев Пловдив. Лудогорец.
Да, може. Ами, показали са го веднъж. Показаха го. Да, веднъж, показаха го. Разчита се на някакъв, как да кажа. Не, може, разбира се. Ако се движи в това темпо и Левски е наоколо, държи, нека да и три точки да е отзад, но с мач на Гере нещата са много... Сега тук късмета е това... Първия, който го каза, беше в това студио Жаклин, който предвиди, че Левски ще е втори и аз гледах тук шокиран. И викам, бе, на какво отгоре? И той изтъкна един много валиден аргумент. На нивото общото на останалите отбори. Макаш Лудогорец и гледаш нататъка. Нали? Значи, ето това е валидно в момента в битката за титлата. Може да се окаже, че... Се шутпректе мач. Да, и друго да ти кажа. Ти казваш, ама ЦСКА... Плюса е друг тази година. Искам ти го припомня, че вече четирите отбори ще играят по два пъти. Още в смисъл, шестия обикновено знаехме как завършва мачовете си. Да. И петия там се преборваше някои от годините. Да видим и ЦСКА София, примерно, ако е в четворката, как би играл срещу Лудогорец, дали като Левски там с юношите или... Няма да играят. Според мен, но не знам. Никога до сега историята не е показвала обратното, освен при ЦСКА 48. Никога не го е показвала. Да видим сега първо дали ще стигнем до четворката. Това е другия въпрос, защото това ще я ти кажа, понеже преди малко, нали, ние се шегуваме тук добре и казваме, бе, ЦСКА, аз никак не съм убеден, че Левски ще има по-труден матч, отколкото в Бистрица срещу ЦСКА София, защото аз да ти кажа, аргументи не виждам. Сега чета, по-скоро има някакъв ентузиазъм при ЦСКА София от завръщането на хората по трибуните. Нали? Обаче те тръгнаха с такива матчове, каквито са като на Левски в началото, нали, когато дигна. И другото, което е за толкова кратко време, това са две селекции, какъвто и да е. Според мен всеки треньор ще има трудности да... Най-малкото да изтренират нещата. Вече си е при него. Да, и това е... И второто, което обаче, нали, първо ще имат с сглобяването на състава да им намери местата, задачи да свикнат синхрони. Така. Със сигурност е... И второто нещо, тук е заложен изключително скъп провал, защото за мен е играч, който ще дойде в българската лига, значи първо при тази масова продукция на футболисти по света, нали, от школи, всички научени, обучени, едни имали шанса, често това е лотария. Ще имаш добър менеджер и няма да имаш, отиеш трета на Португалия или в първа на Белгия, това е въпрос на някакъв късмет. Единия струва едни пари, другия други, но като качества, да ти кажа, не съм видял така някакви чудеса и може да ти прозвучи кощунствено, защото със сигурност си по-запознат от мене много, нали, по темата ЦСКА, но пак аз така гледам прагматично на нещата. За мене това, което виждам от ЦСКА, както казах за един изброих в Левски, аз знаеш кой харесвам от ЦСКА? Фаетон. Което ето ви само, нали, от той... Защото преди още да изиграе мач за ЦСКА, го гледах там с Гвадалупа, мисля, че да, играе. Да. И видях две неща. Той дойде с и добро представяне в френска втора. Френската втора не я коментирам, не съм гледал, то там е мъка. Но видях, нали, където, между другото, има огромен възход на... Тук пък Жаки се базикаше там, ама беше писал, нали, Доминика, Доминикана за тоя Пинеда от Берое, ама не е така, там растат, защото намериха те, това са французи разни латиноси, нали, които просто имат баба от Доминиканска република. Но Гваделупа, които са французи основно, аз видях в един мач следното. Два гола, те го взеха и то беше по-труден съперник. Сега не мога да ти кажа кой беше, но по-силен отбор. Помня, исторически. Помня, че кара два гола далеч. Точно така. Говорим, а, така, това... ляв крак, десен крак, нисък гол, висок гол. Значи, постановка на удара, колко играчи в българската лига могат това нещо да го... Защото мене това ме впечатлява, нали? Ако един играч има технически... Лига има под 3% с гола извън наказателното поле, сигурно. Ами под 5%. Не, наши, аз вода, между другото, тая гол по гол, защото правя го на големите първенства и на това, но почнах от тая година ги вода и съм много впечатлен от... Ние много подценяваме лигата и някои, как да кажа, демонстрирани качества на играчите. Примерно Ахмед Ахмедов, първите кръгове, той спря да вкарва, но трети кача демонстрира повикването му в националния отбор е абсолютно задължително на това, което игра до онзи момент, нали, до матч с Левски. Мисля, че след това не е вкарвал гол. Също важи за този тунизиеца в Хебър, който е в Макни, в един от най-слабите ми. От всичките футболисти, които в А група съм видял, айде Ботев има там едно крило, нали, но единственият, който мога да кажа, че бих искал да го видя в Левски, то що Макни видях ония ден, че
нали, във вестниците пише, че там Левски ще го гледа, защото, да ти кажа, поставяйки го до Ел Джимили, той има много повече профил за Левски да играе. Ако следваме логиката, че ако един футболист е от Марокко, Тунис, Алжир, айде, не, Марокко е друга сега вече, нали, друга планета, но той трябва да е национал. Ама Кни е все пак национал тунизийски, да, тук там е, викат го там 5 мача, 3 мача, обаче, нали, той самия факт, че е в Кебър, е чудо. Еми, голямо чудо. И виж, и това показва, ето, служи Макни, нали, който може би ще заиграе в по-силен отбор, дали ще е Левски, Ботев или може и в ЦСКА да отиде и така нататък. Да. И избери някой от ЦСКА от тези новите, които, нали, ги докараха, включително този защитник 34 годишни. Аз между другото съм изумен тук до някаква степен и, нали, от спортната култура на нашего брата журналистите, защото сега малко по-трябва да е скромно в определенията, нали, сега легендата на Лиц. Сега Джеки Чартън е легенда, нали, на Лиц в защита. Норман Хантън. Да, сега ако се хванеме с тебе в следващите 30 минути, ще изброиме, ще говорим за футболисти на Лиц, които са легенди. Нали, който се сетиш изведнъж, сега моите уважения, нали, в чемпионшип, на ниво чемпионшип, да, на футболната лига. Той е, нали, играл в Висшата лига. Не бе играл, ама е на ниво. Да. Ама колко мача от тези 400 са във Висшата лига, нали? Така е. И отделно мога да ти изброя, нали, сега Калвин Филипс, той Арансън, това са футболисти, които, нали, в да кажеш, че имат така класа. Сега не искам да влизам в спора, обаче, да. Това, което ти казвам, е, че разликата не е толкова голяма. И това, че са хвърли едни пари, за мен е, ако няма добър треньор, нали, ЦСКА София, единствено могат да заложат един грандиозен вече провал, който бъде скъп. И да ти кажа, при тия Лудогорец, Левски, които рядко бъркат, плюс влезнаха във форма, защото те върват невидимо. Тук казват, абе, не са така, не са това, онова. Обаче Черно море особено и Ботев си върват доста... Черно море сега даже в дербито показа... Да. Много си взе го с лекота дербито. Да, да. Но там е друга тема. Какво ще случи с Спартак Варна тук нататък, защото и там не са ясни много нещата. Те свършиха каквото трябваше да свършат. Да, нали, свършиха. Ама те и в двата варианта го свършиха. Да, да, за Лудогорец играха. За Лудогорец играха. Равен с Левски. Да, но Черно море почти не бърка. Аз не знам. Сега е Черно море, домакина ЦСКА още този кръг и там ще видим докъде стигат и двата отбора. Без победа за ЦСКА. Може ли да давам прогнози? Ще ти ги пусна и сега накрая. Ще ти ги пусна накрая. Да кажем, нали, казахме някои думи за ЦСКА. Все пак новината от днес, че червените имат нов изпълнителен директор. Радослав Здравков е новият изпълнителен директор. Грешка на езика, Здравков, ще да кажа, Златков. Интересното е, че пък Стоян Орманджиев, ето го Радослав Златков, Здравков, защо се ми се набива в устата, но все пак Ради Здравко беше биш футболист на ЦСКА. Аз се извинявам, че не ми говори просто нищо. Той е от бизнес структура. От бизнес структура, да, в мобилни оператори, без да правя реклама сега от къде точно идва, но дълги години. Той се очаква, той корпоративно ще... Да, остават си на постовете, като Филип Филипов остава като само спортната част. Орманджиев не се разбра точно по каква е от написаното в съобщението. Ще имат след две седмици пресконференция Радослав Златков и ще разберем най-вероятно. А той Филипов изпълнителен ли пак се води? Изпълнителни си. Добре, те само си създават... А трима? Еми да. Защото чисто на теория, примерно за всеки лист... болничен, примерно, трябва и да се... И сега там не знам, вече като са, може би, зависимост от реши сега, по спорта част, едва ли се разписва Орманджиев, да. Това не знам кой как се разписва там, но все пак това е новината от днес. Казвам и все пак да завършим и темата с Левски. Преди предаването кажа, че си оптимист в битката за титлата, аз ти казах, изчакай да видиш какво ще стане. Ще си говорим пак след няколко месеца, но аз не смятам, че Лудогорец може да бъде бутнат тази година. Ти обаче си оптимист. Ама защо се... Не, аз съм наясно. Виж какво, Лудогорец има... Абстрахирам се там от тия футбол, нали, там над масата, под масата и така нататък. Нали? Да. На зелената маса, зеленото студио. Разбира се. Това се абстрахирам. Чисто футболно има по-добри футболисти от Левски. Това е ясно. Да. Но това не винаги е гаранция, защото, нали, достатъчно е да във футбола най-хубавото нещо е надеждата, това аз съм го научил. И след като Лестър може да събори Манчестър Сити,
и Челси, и там, нали, тогава всичките, всичко които... Всичко са горе. Всичко е възможно и въпросът е как върви. Значи, тук ключово ще бъде, даже не толкова Левски, да, ще трябва да държи тази серия от резултати, което за сега се справя много добре. Включително не бива да подценяваме факта, че Левски мина през три поредни гостувания, които не са лесни. Да, София и не София. София. Където Левски си е домакин. Лига е София. Ма те Левски навсякъде е домакин. Е, сега едно да гостуваш друга деса на някаква изорана поляна и на... Между Бистрица и Спартак, Варна, да не знам за каква е... Да те вкарат в Стара Загора сам в клетката, вече не си толкова домакин. Която гледаш мача от 100 човек, 100 метра. Не, тук е въпроса, виж какво, ама терена е добър в Стара Загора, има, да, много други неща. Нали? Да. В смисъл, не е тесен стадиона, не е да те мачка или някаква публика. Има, това е много условно. Но Лудогорец започва да играе мачове в европейския турнир. Така е. Сега... И тук е шанса на Левски за мен, защото Лудогорец бъде ли първи на нова година, забрави Левски да стане шампион според мен. Според мен. След нова година Лудогорец отпадането от Евротурнирите обикновено правят така, серията. Лудогорец единственото, което може да им пожелаем, е да се борят за 24-то място, в което накрая да изпуснат. Нали, като... Защото тези неща там с патриотизма... Е, няма ги. Да в кажем, клубния, че утре в клубния футбол няма такова. Утре е матча. Да, значи в клубния футбол такова нещо няма. Естествено, че фена на един отбор, нали, не може да се закали. Това са от Комсомола от едно време останали. Нали, Левскар да е за ЦСКА в Европа, обратното. Глупости. Нали. Маса, даже правоверните, нали, ако има ортодоксални такива, по-скоро обратното. Селтик, Рейнджерс, нали, някой от Селтик ще е за Рейнджерс някой. И няма, нали, шанс. Да. Нали, 24-то място, 25-то, 6-то накрая, но да бъде до края. Т.е. да има някакъв интерес, защото моята прогноза е, че ето сега ще дам една прогноза и за това. Лудогорец ще е на едно от последните 4 места в тази група от 36. Не, айде, ще бъде ларш. С тройка ще започва класирането на Лудогорец. Не, защото 32 мисли, така си викам, от 3 е там, от 20. Едно место им даваш повече. Да, между 300 и 36-то, нали? Те излезе там с изкуствен интелект и не знам с какво оценка на база на коефициента и те имат най-трудната или втората най-трудна програма от това, което е избрал компютъра, да, на база на, нали, така че и там е безнадежна работа. Но да кажем, нека да има, да няма интерес в някой отбор и нещо да, нали, там да се завърти, да бъдат в играта. Но самия факт, че ти играеш четвъртък, неделя, това е най-кофтия ритъм в футбола. Ако бяха вторник сега, нещо шампионска лига, как да е, нали, нали да се хвърлят и... Така, те се хвърлят там и за пари, защото и там вече доста пари се печелят за точка. Значи, даже почти съм убеден, че парите за точка... Дай ми интересно как ще играят двата мача януари и дали това пък няма да им обърка подготовката. Това е много интересно. Два мача имат януари в Лига Европа. Да, те променят тази. И там подготовката вече не се знае как. Няма я. Освен от Анталия да летат направо за... Може това да направят. Те ще бъде, виж какво, другото, което е те по-скоро въпросът е декември, защото ще играят до края на декември. Ама имат 2 януари. Те са най-тежките. Да, то ще бъде като дълга пауза на националните отбори, в която единството, което му остане, е има една Коледа и да изядеш 2 паржоли и да излезеш от ритъм тотално. Нали? Тоест, ето и това е фактор, който, нали, не обмисляме, но той, айде, те януари нямат отношение към първенството. Тоест, те каквото до декември такова. Да, нали? но нарушаваш подготовка. Ти трябва да си нон-стоп подготвен за тези два мача. Не можеш да кажеш, те два мача не ни интересуват. Еми не знам, то в съвременния футбол, да ти кажа, вече то не се знае. Може да минат пък на западен вариант подготовка, да, това да им помогне повече. Там не почиват хората. Ама ти трябва да играеш, да, обаче няма да играеш сериозни мачове. Виж, тук се случват, те тук почват да се берат. Ето тази контузия на Родри показват, нали, той е играча с най-много мачове в последните 5 години. Да. Посочиха някаква невъзможна цифра. И казват, ето, плаща се цената на успеха. Ма то те първа ще стават още по-и. С това световно клубно другата година, дето го измислиха, лятото. И има, а ти знаеш, че ония ден си игра някакъв матч от сегашната междуконтинентална купа, която се играе от сега, не е така в рамките на 2 седмици в Япония или някъде, а сега започва, примерно, октомври 1-2 мача някакви се изиграят и накрая Реал Мадрид чака на финала. Така са облегчили явно нещата. Да. Чака някакъв, който ще бъде за американски трофей, ще е допълнително там Либертадорес срещу Конкакав. Още е измислен една манджа с грозде. Но другото, което искам да ти кажа е, че има и фактора допинг. Не забравяй, защото това е една такава, нали, тема, която те се нарича така възстановяване и така нататък. Нали? Обаче тук някой, нали, изгори и... Как да кажа, състезава високите постижения в спорта, това поддържане, нали, на
Абе, тежка е работата и се плаща цената, но пък това е шоу, което струва много пари. И така е. И то е като гладиаторите едно време, нали? Смисъл, просто са гладиатори футболистите. Така че ще бъде, не са малко, ние се отплеснахме, нали, беше за шансовете на Левски. Нека да видим. Той е Левски. Левски има и голямо предимство, че и треньора на Левски не забрави, че познава много добре Лудогорец и начина на работа там. И, да. Който особено сега те не знам, ще назначат ли треньор, няма ли я назначат. На практика там е едно безвремие, в което той е бил част. Той знае. Четох, че сега Генчев, те психолозите били от Лудогорец, дето са ги е взел. И че оттам се, той ги е видял как добре работят там и да, са работили заедно в Лудогорец с тях. Еми, там има щаб, виж, той без да има, ето аз ти давам един, пак един пример, без да има инвестиция в някакъв щаб, защото Левски, например, не е като Арсенал да извади треньор на статичните положения, ама дава същия коефициент или може би по-добър от Арсенал този сезон. Нали, е, така, ти, че... Тебе Арсенал ти е болна. Да, затова ги вкарваш там, да. Да не, там как? Нещата са лесни. Да няма финал в Мюнхен, другото всичко е търпимо. Добре, ама 10-ти минутки ми имам още 2-3 да. Теми, които искам. Давай. Накрая с прогнозите. Първата е, разбрали сега защо смениха 8 с 12 кръг? Защото аз имам вече друго обяснение. Защото другата седмица щяха да отлагат пак матч. Да, да. 10-ти кръг, стадион Васил Левски трябва да е домакин на септември, такъв матч няма да има. Се сега се търси, сега ще играе в Стара Загора. Аз две неща ще кажа. Това е идиотията, която ама не, сега не. Щяха наново да отлагат матч. Ама знаеш ли, че това е, между другото, може би най-доброто, което ЦСКА направи този сезон. Да изиграе Благоевград и сега... Защото Ювентус така, имаше един период, докато строяха Ювентус. Те да. Един играха по Палермо, по това, защото те са домакини в цяла България. Аз също го казах, съм говорил да си направят тази седмица. Той ентусиазъм, който... Ма да. Да, и то, примерно, отидеш, представи си на... Не знам сега Стара Загоя е най-подходящ, но ето, казваш Бургас, нали, където съм сигурен, че има много привърженици и така. Ти си, като си над не си локален отбора си, нали, с както Реал и Барселона, ми Реал може да е домакин и в Разград. И пак ще събере, да. Нали, от цяла България, ще напълни стадион с фенове на Реал. Нали, това е ясно, където и до домакинства. Така че той е надраснал това и това е супер. Така че това е така шанс за някакви хора да се радват на футбол. Просто да им дойде на крак. Защото, това е плюс за ЦСКА определено. И за футбола, защото те се променя публиката. Аз, ако остане време, ще ми позволиш да ти кажа, големите проблеми на Левски са свързани с загубата на взискателната публика от това, че има локален футболен туризъм. Левски стана достъпен. Има магистрали, има, нали, сега ще прозвуча тук като на това, дето ме благодарят, нали, но въпросът е, че е лесно. И аз го знам, защото аз съм такъв фен, сигурно, нали, ти си на... Имам, нали, любим чуш отбор, хода и последното, което ме вълнува... Да, последното, което ме вълнува е резултата, защото знам какво ми коства. Нали? Примерно бил съм в Баку на матч, нали? С от виза до полет и до местния соц и така нататък. И нали, дали ще падне или ще бие, да, в рамките на нормалното, нали, ще е свързано с настроението ми, но е няма тази взискателност, нали, да... Локалната публика на Левски, която е била тази ходейки сека събота, която не беше толкова. Ходеха малко, ама ходеха гидките. Идват, нали, един влак, нали, там хора от нека се качват. И това обаче основната публика е всяка събота. И тя беше взискателна. Това се загуби последните 10 години. Това го има и при ЦСКА София. Много има, да. И много голяма част от неуспехите и невъзможността да се противопоставят на Лудогорец успешно идва от това примиренчество, защото много от тези пък хора, те имат и любим отбор. Нали, аз не го казвам с упрек, нали, местен, да кажем, от Хебър или от Пирин или от не знам си кой. И там има съвсем различен менталитет. Плюс чистата радост от футбола и няма да чуеш от свиркване. Нали, Левски се стигна до радост при петия гол, нали, някой я дадоха избукна. Да, пълно с Лудогорец миналата година. Да, и това то не е укоримо, но говорим по отношение, нали, на... Така че това е една география създаде. Нали, там хората се радват. По-важното нещо. Ако има интегритет на първенството, т.е. да е запазен спортния принцип максимално, защото играеш на един кръг, обръщаш. За мен единственото логично беше обърни и по същия начин пролета, за да може, ако имаш 3 гостуния са или 4 там Ботев, нали, имат, толкова да имаш тогава пък 4 домакинства, т.е. да имаш реципрочност на подредбата. Но не... То се вижда, че те са знали според мен, че Васил Левски няма да е готов за другия уикенд. И се правят на луди. Мен това е... Ето, трагедията с стадионите, човек. Че Левски това... сега, ако тръгне да си прави стадиони, те почват да играят на Васил Левски. Те няма къде друга да играят, то е ясно, то друг стадион няма. Ама аз ето, вижте... И какво ще прави той Васил Левски? И като кажат два концерта, а да видиш...
Но не пълна идиотия просто. Не, то тук 10%, нали, нормално продължава. Но не е това въпроса. Виж, между другото, стадионите сега плащаме цената като потребители на това, което се случва. И това, което ония ден Левски с тази декларация, която кажеш, някаква стъпка станала, след това благодариш за стъпката, която още не казваш каква е, но благодариш вече, и чак след това казваш стъпката, нали? Ето това така обобщава обидната ситуация, защото 35 години от промените, нали, когато държавата преминава вече от държавно към, нали, към частно стопанство, каква е логиката? Герена или армията, или което и да е, Герена е очевидно, че е място за футболен матч, за спорт. Нали, не е космодрум. Тоест няма спор между спорта и между другото за какво е предназначението. И второто, което очевидно там играе Левски, а не играе, никога няма исторически претенции от септември. Да. Примерно, да. Как ама не, то е логично. Тоест, за 35 години, аз не разбрах честно, защото се случи с една лекота, това, което се оказа, нали, една предизборна такава агитация с един подпис, тук е областния управител. Защо при последните 10 години, когато пак, нали, същия този човек, на който благодарят, даже един път се опитаха да строят там негови приближени приятели, не знам какви, нали, вече, нали, там не мога ги разбереш кой какъв е, нали, стадиони и се провалиха. Защо това не се случи тогава? И ти си Левски, два пъти строил стадион. Очевидно не може. Всъщност, сега нищо не е направил. Някаква стъпка станала на общината, която можела нещо да доведат. Ти се занимаваш да благодариш. Никакви планове, защото ако беше нормално, сяда веднага с готов проект, нали, Сираков, вместо да благодари, казва ето го от това. И накрая, ако трябва там, такова. И вече върха на всичко беше. Нали, ето, давам в аванс от това, което предстои да пиша. Днеска бях предвидил, още не съм успял, нали, за сайта. Какво предизвика това нещо? Аз четох дискусия, човек, изказаха се още поне 3-4 политици, представители на институции, общинари и такива, които обясниха, че всъщност не трябва на този да благодариш, а на друг да благодариш и така. Всъщност единствено се делеше една благодарност, а не това. Нали, някакси между другото Левски там някаква стъпчица направил. Ще строи, който няма и хал хабер, и вече върха на всичко тук днеска чета, че една фирма може би е сериозна, обаче това е четвърти-пети опит вече да строи, нали, стадион в България, да, което малко вече почва да ме притеснява, защото все са неуспешни до сега, нали, нещо е. Нещо има спънки. Но това по повото е. Тая трагедия, докато не се, нали, реши, а се вижда, че потенциал има. Докато Левски и ЦСКА нямат стадиони нормални, трудно могат да се преборят. И конкуренция помежду си. Да, разбира се, да. Да видим, колеги, програмата. Има 3 минути да си кажеш прогнозата. Е, много бърз ще бъда. И да. Програмата точен, на кръга, да. Класирането го знаем. Сега няма какво толкова да го... Вие тук с Жаклин сте сериозни специалисти. Аз съм едно аматьорче, но... Нищо, дай да видим сега как ще се представиш. Да видим и на плазмата, ако може. Аз я виждам пред мене. Ето. Битве са. Почваме с супер дербито Локо София Хебър. Петък открива. О, тук са ми двамата футболисти, които най-много така харесвам извън Левски от... Хебър го каза от Локо тук. Станоев, ама е малко стар за Левски и вече е минал през ЦСКА София. Ами, тоя матч е X2. Те правиха някакви магари. Ако са правили магари направо, ами аз не ги проверявам тия неща. Да, ако има магари, е ясно, да. Берое Славия... Тук единствения въпрос е дали ще вкара Славия гол или няма да... Дали първо за Горчи, дали ще е треньор, не знаме до тогава. Еми, те неща няма така. Абе, виж какво, Берое ще спечели, защото Берое има така нещо, което ми харесва. Такъв автентичен ентусиазъм към футбола в латинобандата им. Нали, те паднаха от ЦСКА 1-0, от Ботев 1-0 и от Лудогорец. Но горе-долу най-силните отбори без Левски. Славия са корави, но там нещо почва някаква криза поредна. И да, и по-скоро... Ама така с дроу на обет, нали, смисъл. С равен няма залог, нали, ще играеме на сигурно. Не казахме, че Локо Пловдив днеска трима от шефовете напуснаха. Любо Пенев също не знам още колко ще изкара на 8 часов работен ден. Сега идва матч с Крумовград. И двата отбора да вкарат гол. Може ли... Така или може, да. Черноморе ЦСКА каза без двойка. Без победа за ЦСКА, едно хикс. Ако ЦСКА е фаворит, да, аз не знам, нали, дали не ще... Не съм гледал още и аз. Не, най-вероятно ще е фаворит, но то е абсолютно необосновано, ако е фаворит, защото освен на това, че ще се очакват, нали, представи си ЦСКА аутсайдер, извън почва целият свят да залага на ЦСКА, като което е най-логично да го направиш, без въобще да гледа срещу кой играе.
Така че само ще е такъв изкуствен фаворит на букмейкерите, което веднага ще измести стойността, т.е. къде е така добрата сделка да заложиш, ще е едно хикс. Добре, 48 бота в Пловдив. Това е труден мач. Два от евроучастниците. Ами, и тук двата отбора да вкарат до... Левски Арда? Единица. Ама... Тук нямам. Каква единица ми е интересно? Лесен ли труден мач очакваш от Левски? Арда са стабилен отбор. Ами, ви сега, те са стабилни в контролите срещу Левски. Вчера биха играха. Ботев Пловдив, да. Ами не, те биха Ботев Пловдив, обаче примерно имаше нали, един бараж Левски Арда, който с огромна лекота беше. Да, те Арда не Арда е добър отбор. Няма резултатите, които предполагат. По принцип трябва да има повече точки, нали, така биха казали англичаните, за това, което показват като игра, но Левски се завръща след много време на стадиона, ще има много публика и и тук всичко зависи от това колко рано и дали нали, рано ще падне гол. Но имайки предвид все пак, че много играчи на Левски са според мен в добра форма, имайки предвид, че има така различни начини за постигане на гол, самочувствие, трупата, струва ми се, че ще бъде даже с хендикап, няма да е 1-0. Следващия матч няма го прогнозираме, защото аз първо не знам къде ще се играе все още. А защо? И Враца правят ремонт. Лудогорец предложи да се играе по стар навик в Разград матча. Ама и двата са в Разград и обратно. И двата, да. Те не обръщат като Хебър, така не. И това. Нали, домакин, и септември Спартак Варна да, завършим. Да. И то е един матч. Ами, септември взеха две победи. Да, ама не. Тук ще е двойка, защото аз пък, да ти кажа, не споделям... Има добри играчи. Сега там въпросът е треньорите. Истината е, че нямам така наблюдение след мача с Левски. На следващите мачове малко ми остават в страни Спартак. Варно, те са много интересен отбор, защото имат много интересни футболисти. Имат, да. Нали, и този, който беше в Тотнам, Лесняк. Нали, той самия факт, че някакъв такъв се озовава. Той там не се знае какво ще стане с треньора. Гониха гония ден феновете на Спартак. Да, има някакви такива катаклизми. Но виж, аз това искам да кажа. Логиката е, ако има един треньор, който... защото се знае какво са работили. Просто продължи политиката. Мисля, че ще запазат, защото Спартак си изглеждаше доста така научен и добре играещ отбор, нали? Който е направен набързо от Томаш и показваше резултатите. И айде, тук даже още една прогноза ще дам. Гол на моя любимец Ахмедов. Добре. Благодаря ти за гостуването. Ще очаквам отново някой път в предаването. Уважаеми зрители на TV1, вие бяхте със спортното предаване, както всеки вторник, и за това гледайте ни и следващия вторник. Приятна вечер, дами и господа!